Учебницата Василена Винченцо завършва надпис през 2012 година в класа на професорите Маргарита Младенова и Иван Добчев. Преди това се дипломира в училището за танцово изкуство със специалност класически танц. От 2020 година е актриса в Народния театър. Участва и в частния театър Ялта Артурум, заедно с Васил Дуев. Преди две години са омъжи за руския актьор Денис Коломоец. Двамата вече имат син на 6 месеца Винченцо, кръстен на бащата на Василена. Съвсем скоро ще видим отново актрисата на сцената, но преди това вижте какво сподели тя. Здравейте! При нас е Василена Винченцо, една от големите актриси на Народния театър, която в момента е по майчинство и нейното прекрасно момченце Винченцо е тук с нас, което може би ще чувате в разговора ни с нея. Добре дошла, Василена! Добре заварили, много благодаря за гостоприемството от мое име и от името на 6-месечния Винченцо, който се забавлява отстрани. Прекрасно изглеждаш. Как ти се отразява майчинството? Благодаря за комплимента. Ами, така както изглеждам, така ми се отразява. Спокойно дете? Наистина, да. Слава Богу, имаме спокойно, кротко дете, което спи, веселе, радва се, не плаче излишно, подминаха ни някакси колики. Онзи ден видях, че му е порасъл зъб, без да разберем. Така че, Господ е милостив, имаме едно спокойно, щастливо, спящо дете. Да, на кого прилича, така като... На бащата на моя съпруг. Макар, че различни хора казват различно, че в очите прилича на мен, формата на главата е бащата, но ако някой види снимка на моя свекър, Бог да го прости, то в бебешките му години едно към едно са двамата. Интересно ми е, понеже сега има една голяма полемика за кърменето на обществено място. Ти го кърмиш, изглеждаш прекрасно заради това. Сега съвсем скоро пак имаше едни жени, които бяха арестувани в чужбина, разбира се, не тук в България. Как се отнасяш към това и на теб случва ли ти се да ти направят забележка, например? Не. Слава Богу, никога никой не ми е правил забележка, даже напротив, защото ние имахме сравнително топла зима и постоянно сме били навън. Mm-hmm. По-скоро с усмивка всички хора, ако в парк или някъде, ако е в някакво заведение, хората, които са наоколо, просто ги питам дали няма да имат нищо против в някакъв случай, друг път въобще не. Но никога никой не е правил проблем, но това е също толкова естествено, колкото има туалетни в заведенията. Да. И също толкова естествено, както вие ще си поръчате сандвич или кафе за него. Така, за него е кърменето, така че няма в тая акция. Няма нищо смущаващо. Да. Сега има и една полемика дали малките деца до 16 години дали могат да посещават ресторанти с родителите, защото имаше ресторанти, в които бяха забранени така входа на деца, тъй като се разминават с сервитьорите, пречат, викат, крещят и наистина в летните ни курорти имаше такива ресторанти, които забраняваха деца. Това трябва да е забранено със закон, защото това е дискриминация, не е ли? Ами, честно казано... Това е, разбирате ли, че когато има право, няма задължение и не може да има отказ и забрана. Защото всеки има право да ходи да посещава, освен ако не е забранено със закон. В смисъл това е пълен абсурд. Да, има и такива спа центрове също. Трябва да се санкционират по някакъв начин. Това е истинска дискриминация. Да... Да. и той. Иначе казва ли думички? Някакви? Не. Спонтанно срички, което е нормално за възрастта му. Ба, ба, ба. На ба основно. Бабата е в див възторг от тая история. Мама не казва. Ага. Повтаря някой път звуци. Баща му се майтапи, че с моя баща, че ще почна да псува още от детската градина. Това, разбира се, е в кръга на шегата. Да. Разкажи как стигна до това прекрасно същество, което сега в момента ние виждаме, но нашите почитатели, зрители, всички, които ни гледат, няма как да видят, защото е съвсем мъничко и не е редно да го снимаме. Да, ние решили да не го показваме. Това е наше решение с бащата, просто защото той не се е съгласил. Когато той порасне достатъчно и каже, аз нямам нищо против, искам, защото това е личност. Аз така смятам всяко едно човешко същество, без значение на колко години е личност и има право на своите си решения и така нататък. Защото представете си, че сега го покажем и примерно след време каже, бе, майко, ти как можа така, аз примерно... Да.
Нали? Същото и като с месото. Нали? Има много, много майки, родители, бащи, които не дават месо на детето. А всъщност докторите казват, че до 18 трябва да се яде месо. Без значение детето дали иска или не иска. Ами, аз съм, може би, малко по-консервативна в този смисъл или от по-старото поколение, които смятат, че в този смисъл е редно да се слушат докторите и педиатрите, но в крайна сметка всеки родител носи отговорност за детето си и сам решава какво и как. Хубаво е, че сте много информирани, защото преди време нямаше такива консултации за сън. Да. Ами аз трябва да кажа, че така съм възпитавана, да, и съм научена, че има хора, всеки разбира от своето... Аз, примерно, разбирам от това да съм актриса, да управлявам театър, Ялта и... Но не разбирам от детски сън, не разбирам от кърмене, а има хора, които са професионалисти, както като те заболи зъб, ти не си отваряш устата пред огледалото, само да си направиш нещо, ами отиваш на зъболекар. По същия начин, ако детето не може да заслуча или човек има проблеми с кърменето, отива при консултант по кърмене. Ако детето ти не може да спи, не е лошо да се свържиш с педиатър или просто консултант по детски сън. Да, така е наистина. А как се реши на майчинство? Случайно ли стана бебето? Защото голяма част от актрисите, които са популярни, така майчинството, ако може по-нататък във времето да го разсрочат, а то нещата... Аз съм го разсрочила. Бърза. Да, времето бърза, както се казва. Ами, истината е, че както сме заедно с моя съпруг, ние винаги сме искали да бъдем родители, да имаме деца. Мисля, че няма да приключиме само с едно. Надявам се Господ да даде, нали? Но истински желано бебе, правено с любов и старание. Аз не съм много привърженик на това да се правим, че всичко е наред. Мисля, този лайфстайл, който е по социалните мрежи, не съм сигурна, че е нещо, което кореспондира с моя начин на мислене и така както аз бих живяла живота си и така както аз бих го показвала. Защото някакси има един негласен договор, който човек, когато се качи на сцената, трябва да сключи, и това е, че той ще бъде под прожекторите и личния му живот също, и съответно ти ставаш някакъв пример. И аз предпочитам да съм от този пример, който по-скоро би бил полезен, отколкото не. Защото при младото поколение е много проблематично това, че те виждат едно лице, което примерно от всичките инфлуенсери, които живеят много щастливо и така нататък. Всъщност живота не е само това. Всичкото е маска повечето. Ами не, сигурно има и такива моменти, защото естествено, че човек има своите си хубави моменти, но не трябва да се правим, че другите ги няма. Да. Не трябва така. Наистина, защото аз с моята психоложка заедно водехме едни лайфове и групи зад усмивката на мама се казва, за майки, които имат нужда просто да поговорят с други майки. И с тях стана дума за това, че гледай тази, примерно, две деца е родила, колко добре изглежда, как продължава да работи, не знам какво. Еми да, обаче, примерно, тя не знае дали детето и се буди нощем, защото има гледачка. Да. И затова изглежда добре. Да, мисля, че никой не знае какво седи отзад и от другата страна, пък аз предпочитам някакси, като си подписал този негласен договор, че ще си под прожекторите, нека сега не всичко, но нека да не се правим, че го няма. Да, ясно. Пък и може това да помогне на някой. Това е смисъла. Точно така. Да се вижда вече реалността, защото наистина и много момичета виждат слаби жени и казват, как тази е родила, пък изведнъж влиза във форма, толкова бързо гладува ли, какво, започват се анорексии и разни... Примерно, ето това примерно е много проблеми. Голяма тема и е много проблематично. Да не говорим, че много жени примерно избират да не се кърми, защото ще им се развали фигурата, гърдите и така нататък. Защото наистина има... допустимо е в три периода в живота на жената да имаш инсулинова резистентност, без това да е заболяване, което после преминава в пубертета, по време на бременност и по време на кърмене. В този смисъл е нормално човек да качи повече килограми. Мамо!
Има много момичета наистина, които смятат, че инсулиновата резистентност е вече преддиабетно състояние, че няма да имат деца и се започва една голяма драма, изпадат в някакво мерене непрекъснато на кръвни захари. Да. Всякакви да се неща. Посети просто да, доктор, да се консултира човек, както примерно аз неодавна направих, просто се притесних за това, че започнах да качвам повече килограми, без да съм увеличила храната. Да. И просто отидох на ендокринолог и жената всичко ми обясни докторката. И така, в смисъл, живеем в 21 век, хората стъпиха на луната преди 70 и колко години. Да. Нищо не пречи човек малко да е по, как да се кажа, информиран. Да, абсолютно. И превенцията е много важна. Отново да кажем, че превенцията във всички форми наистина спасява живот, което е много, ама не, много най-малкото важно. Е психическото ти състояние е много по-стабилно, когато знаеш какво се случва с теб и не спаш в крайности. Да. Чудесно е, че говориш за всичко, което вълнува младите хора. А сега ще ми разкажеш ли, завръщаш ли се, започваш ли, играеш едно представление, доколкото знам, във Военния театър, продължаваш ли да го играеш, да минам вече в другата тема? Аз се върнах 30-40 дена след като родих в театъра на Българската армия. Аз там съм гост-актриса. Да. Върнах се за това представление, защото първо е изключително удоволствие човек си партнира с Стефка Янорова. Да. Наистина много я обичам, много и се възхищавам, много съм научила от нея. Спектакъл се казва Мечтата на идиотката. Режисьор е Валю Танев, с когото имахме един изключителен процес. Много смешен, много с тахикардия вътре между нас. Много нужен за мен процес. И позволих си да се върна за това представление, защото то първо е кратко, то е 1 час и 5 минути. Аз живея недалеч от театъра на армията и предвид това, че Винченцо е изцяло кърмен, можех да си позволя в този промеждутък да отида да си го изиграя и след това да се върна, без да се налага той да бъде да пиемо мляко или да. А и аз имах нужда. Просто имах нужда да стори ми се, след като родих, че някакси много се промениха приоритетите, без да съм си казала, виж сега, детето е най-важното. Да. Ами не, някакси вътрешно някакси се размести пъзела и се пренареди по друг начин. И ми беше интересно как това на сцената се, дали се усеща, как аз самата ще се усещам след това преживяване. И се оказа, че е съвсем различно да скачиш на сцена след като си родил. А ти депресия не си имал, нали? След родил? Имах, естествено. Според мен всеки има и няма какво да се прави, че това не е така. Слава Богу, при мен тя беше сравнително кратка. Mm-hmm. Според мен всеки ми тъп, даже не съм сигурна дали се води след родилна депресия. Мисля, че ако продължи над 4 седмици тогава, при мен мисля, че беше сравнително кратка, 2 седмици или нещо е такова. Но просто защото няма как да си създал в себе си човек, да си го носи от 9 месеца и когато се роди, твой организъм е в истински шок, защото то става сравнително бързо. Това отделяне на фона на създаването. И е нормално да не говорим, че още повече, когато ти за първи път ти не знаеш какво те очаква. Самия шок от раждането, след това всичките грижи, айде едно е в болницата ми, като се приберете заедно, притеснение и така нататък. И всичко това е много, много нормално. Почваш да имаш своите си страхове. Да. Но аз сравнително бързо и си дам сметка, че леко минах през това и пак благодарение на моя съпруг основно. Как всъщност разказваш, че сте се запознали преди много време. Да, всъщност, ние се запознахме преди 13-14 години, сега ще станат, в той актьор, той руснак, завършил е в ГИК и е руски актьор. 2009 година, да не кажа, или 10-та, вече не помня, те идваха в ГИК, идваха на гастрол у нас, в Надфис, и тогава аз бях втори курс, той е бил трети. И тогава се запознахме. И те се заминаха. Аз много често пътувах до Русия последните години преди началото на войната, защото завърших семестриално руска литература, култура и художествен превод. Имах по работа пътувах и за удоволствие, и много приятели в Русия.
Предстоеше ми да започна работа в един от големите московски театри, в театъра на Роман Виктюк. Уау. Имах среща с художествения ръководител, но предвид ситуацията, това естествено не... Аз отказах и не се състоя. Но всичките си ходения в Москва, нито веднъж не съм се засякла с настоящия ми съпруг, нито веднъж не сме си писали за тия 13-14 години, нито веднъж не сме се потърсили, а аз бях и съм все още много близка приятелка с неговите съученици, които те заедно дойдоха, нощувам от тях и заедно по купони, по спектакли. Даже се оказа, че последния път, когато съм била в Москва, заедно сме били една и съща вечер на премиерата на един негов съученик в театъра на Кама Гинка. Стой направи Лев Толстой и главният актьор Макс е всъщност негов съученик и мой приятел. И въпреки всичко пак не сте. И всъщност, когато започна войната, той ми изпрати едно съобщение в Инстаграм. Здравей, в България ли си? Да. След 13 години пауза. Mm-hmm. Истината е, че 2016 година, примерно, аз съм му написала честит рожден ден и той лайк. Нула внимание. Да. И след това аз му казах да, кажи с какво да помогна. Оказа се, че майка му и сестра му са в Одеса и че трябва да напуснат града. Да. И съответно да ги посрещна, ако мога да помогна. Те се колебали много дали да дойдат в България или в Молдова. Аз казах, идвайте. До мен седеше Любен Дилов син, без когото... Той страшно много помогна те да бъдат настанени и всичко организира. Наистина, винаги ще го казвам, просто заради благодарността. Да, чудесно. За това, че така бързо реагира. И след няколко дена те вече бяха в България и аз му написаха, искаш ти разкажа какво става с майка ти и сестра ти. И се чухме по телефона до 7 часа сутринта. И какво? И после се оженихме. Как хубаво го разказваш, но аз тук много, много интересно съм си записала. Наистина ли пръстените жълтите струват 2,90 от индийски магазин? За тази сватба, то беше... Ние още докато преди да се оженим, беше така, че много искахме да си кажем, че се обичаме, но не можеше да, някакси не можехме да, защото още си говорихме по телефон това преди той да дойде в България и си написахме на едни листчета кой какво иска да каже на другия. И казахме, когато дойде момента, ще си ги покажем. И аз му викам, аз знам ти какво си ми написал. И той глупости, знаеш. Викам, бе, знам, бе. И наистина знаех, се оказа. Мина време съответно и си показахме листчетата и на неговото пишеше аз искам да си прекарам целия живот с тебе, а на моето пишеше аз искам да имаме деца. Чудесно. И някакси избъднаха ни се тия. Сега трябва да си напишем нови листчета. И както е, той в България, ние сме заедно, много сме щастливи и нещо вървим по улицата и се разправяме. И той вика, ама и нещо ме спря, вика, виж какво, аз искам ти да си ми жена. И аз казвам, ама той, аз искам да съм ти жена. И някак си спря, аз разправината, прегръщахме, целуваме се и вървим по-надолу и викам, чакай, ти да не ми направи предложение, добре. Еми дай, ти се съгласи. След това последва разговор с тате, естествено. Те са голяма комбина двамата, много се обичат, много се подкрепят, много се поддържат. И тате даде разрешението и ние отидохме в понеделник в как се казва? Като райсъвет, нещо. Да се запишем. Да. Записахме се и в събота се оженихме. И понеже и двамата не сме суетни, в смисъл да правим някакви велики неща, просто се оговорихме, че искаме да имаме такава сватба, просто да на нас да ни е хубаво и ние да се веселим и да не си кажем накрая в добре, че свърши най-накрая. Както повечето случаи. Да, не искахме така. Парад на суетата. И направихме съвсем непринудено. Оженихме се в натате заведението, едно парче навънка на открито. Супер. С кифтета и кебабчета. Купихме си халки от индийския магазин и чаши от Левчето. Ами защото... Но сега имаш друга халка, виждам. Имам, да, имам друга халка, която не е от индийския магазин, ами вече брат, истинска. Да, истинска. Те, това им беше подаръка с жена му. Чудесно. Ни подариха истински халки от бяло-злато. Смешно беше, да, но ние си пазиме жълтите халки от индийския мол. Да, чудесно.
Да. Чудесно е това, много е хубаво. И сега да ми кажеш за театъра, който правиш за Ялта, как се случват нещата, как се случиха, защото ти подкрепяш страшно много независими и млади актьори, които всички знаем, че много се учи вече актьорско майсторство, много не само учи, в надпис. Да. Много потоци от студенти излизат, като не всички стават такива. Половината са келнери, пиари и всякакви. Но актьорската професия е нещо наистина завладяващо и предполагам, че и за това помагаш. Тема е много широка. Аз допускам, че знам къде е проблема. И това е, че страшно много се приемат млади хора да учат професионално за актьори. Това е въпрос на субсидиране, въпрос е на учебен план и на ръководство, естествено, на висшите учебни училища по сценични изкуства. Според мен е абсолютно недопустимо и невъзможно един клас повече от 15 човека, 12-15 човека да бъде добре ръководен, в този смисъл на всеки един от тези хора да бъде обърнато достатъчно внимание, за да научи тази професия, защото моментите с самоподготовка и домашна работа, да, те ги има, но ти не можеш да се поупражняваш малко сам. Да. Има специфика в нашата професия, която е необходимо да има око, което да следи, което да те научи, което да ти създаде някакъв вкус. В този смисъл, излизането по 60-70 актьора всяка година. Абсолютно, е много трудно. България е много малка, пазара не е толкова голям. Общо взето всичко е концентрирано, за съжаление, в големите градове. По-малките театри да. Извън столицата са, не са приоритет за младия да. Човек. И започва едно губене на време, губене на средства, защото не ефтино се оказа държавното образование в България. Да. И в този смисъл това ни провокира. Също така, системата е съвсем различна, вече няма тези разпределения, които са били по социалистическо да. Време, всеки се оправя кой както, в смисъл машината бълва страшно много актьори, пък всеки да се оправя. Отделно, че възрастните не напускат, а те се оставят и дори са по-желани, защото публиката ги познава и как да влезе млад човек на щаб, примерно, така трудно. Еми трудно е, наистина е трудно. Да не говорим, че за мен щатната система е вече малко или много устаряла. Трябва да се мине на друг принцип. Принцип на кастинг. Така че режисьора наистина да има възможност да се избира от всички, които имат желание да работят с него. Но това е въобще тема на друг разговор. Когато ние създахме Ялта Артрум, идеята беше младия актьор, младия артист да има бойно поле за действие и къде да покаже всичко, което неговия актьорски и творчески потенциал има нужда да се изяви, защото през тези 10 години аз бях на свободна практика, да. Видяхме страшно много, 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 много талантливи и много като количество млади хора, които излязоха от професията, само защото нямаше къде и как да се реализират, а това са хора, които можеха да са следващите Мутафова и Калоянчев. Чудесно. Но, уви, един от тях вече е полицай, другото момиче се занимава с IT, защото сега, може би някой ще ме опровергае и ще каже, ми те не са имали характер, тя тая професия не е за хора с характер, ами тя не е за хора с връзки. Точно така, да. Нали? Mm-hmm. Защото няма място за единия, защото трябва сина или дъщерята на някого да вземе това място. Не казвам, че няма и талантливи хора срещу тях, но сега всички знаем къде живеем. Да, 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 така. И в този смисъл ние направихме Ялта с възможността тези млади хора, които имат желание, но нямат възможност да имат място къде да се изявят. Може би най-главното нещо, което и е в подкрепа на младите, е това, че нашето пространство е безплатно за тях. В смисъл, че ние обещатяваме техния найем. Те не плащат найем за да играят, а получават хонорар, както би трябвало да е във всеки един да. Нормален театър. Това е инцидент за действителността в театралната, в която живеем. Това е независимо пространство, което
има възможността да си позволи това, единствено и само заради собствениците на Ялта, Димитър и Красилиев, които са съгласни на този принцип да работим. И за това е важно това пространство, защото младите имат къде по професионален начин да се изявяват. Да. Апелираме всички ваши зрители да посетят нашите интернет страници на Ялта Арт Рум, да прегледат нашата програма и да дойдат, за да подкрепят младите артисти, защото вашето присъствие определя хонорара на младия актьор и за тях това е важно и също така е важно да достигне тяхното творчество до повече хора. Съмнявам се, че българина би спестил 15 лева за това да не види едно младо българско изкуство, защото може би вие ще видите българските нови звезди, Деян Донков, новия Захари Бахаров, кой знае кой знае. Също така големия вече не толкова млад режисьор Боян Крачолов, който тази година взе Икар за най-добър режисьор. Да, страхотен. Има 3 спектакъла в Ялта Арт Рум. Чудесно. Така че заповядайте да видите какво правят младите в България. И последно, кога да очакваме завръщането на Василена на сцената? Предполагам, че до един месец би трябвало да се върна, ако дай Боже всичко е наред. Мисля, че май месец вече ще съм на сцената на Народния театър. Да. И общо взето такива са плановете. Предстоят ми снимки на един филм български, но като стане, тогава ще си говоря. Добре, благодаря ти много, за мен беше удоволствие. Моля, аз благодаря.